по ваши въпроси, които вие сте задали, хиляди на брой, които ние заедно с моите колеги сценаристите по различни теми извадихме най-конкретните или най-директните въпроси, които аз задавам в момента от ваше име на господин министър-председателя. Мирослава Тодорова пита: говорите, че Орешарски е фалирал КТБ, как ще обясните, че през първите ви мандати активите на КТБ от 2 милиарда станаха 5 милиарда и половина, и то с пари от държавните предприятия? Всички банки растяха тогава. Всички банки растяха. И ние държахме много твърд контрол и постепенно, поетапно намалявахме парите. И не е редно да се говори за Орешарски. Що? Той не е изкупителната жертва. Това е мандата на БСП. Вие казахте отговорност така за всичко, което се е случило, носи БСП. Защо БСП? Защото са мандатоносителя тогава. Те избират министър-председател. Или забравихте. БСП и ДПС избряха Орешарски за министър-председател. Не, така да е, но това стана по време на неговия мандат. Орешарски беше министър-председател. Да, но мандата... той беше мандат... Не е неговия мандат. Мандата той... на БСП. Да, ама той не... беше като технократ, нали? Не толкова. Ма да са избрали който си искат. Той да им обира пешкира на мандата на БСП. Да, да, ама при вашето управление станаха толкова, тази банка стана толкова богата. И беше стабилна банка, както всички останали. И затова ние толкова много искаме в еврозоната да влезем. Защото еврозоната е гарант, че никога не може да се получи подобно нещо. И затова това ни е основна цел. А другите не го харесват. Тая банка даваше лихва тогава 10%, докато в една друга банка... И затова започнахме да сваляме, за да не я фалираме, а да я оздравиме, започнахме да намаляваме средствата в нея. Да, и какво стана в крайна сметка? Тия пари, които са длъжни към хората, които са вложили, пак ги платиха хората в крайна сметка от фалита на тая банка. Ами, като дойде някой от БСП, го питайте. Ние тогава бяхме опозиция. Ние бяхме опозиция. Добре, тук следващия въпрос е подходящ. Ивайло Иванов, през 2009 година, когато поехте управлението, дълга на България беше 10 милиарда лева и бюджетният дефицит 500 милиона лева. Тогава казахте, че държавата е в колапс. Сега дълга е над 26 милиарда и бюджетният дефицит е почти същият. В катастрофа ли е България? Просто би го посъветвал, уважаемия господин, да чете. Защо? Защото ще кажа. Я. Дълг. Откъде пък този лист? Носа си данни да ви ги остава. А, просто добре, нещо, то аз не знам. Това, не може да го оставите, но аз не съм ви задал този въпрос, а вие сте с... Не, вашия... той не е гост. Вие препредавате въпроси, затова към вас ще го адресира. Okay. И тук много ясно е казано, да, че в момента нашия дълг е под 20%. 20%. Ръста на приходите за тези години, 4 години, за които говорите, е 10 милиарда лева. 40% ръст на приходите и 30% ръст на брутния вътрешен продукт при 20% външен дълг. И колко е външен дълг? 20%. В милиарди 26 милиарда. Не, 20%. 20%, той казва 26%. 26 милиарда, казвам. Така. И разликата от мандата на БСП за 4 години до сега са 10 милиарда приходи повече в казната. И 40% повече приходи, 40% приходи повече в казната, държавния бюджет, и 30% ръст на брутния вътрешен продукт. 110 милиарда лева към момента. До края на мандата 130 милиарда ще бъде брутния вътрешен продукт. Това са цифрите официални, които ще ви ги оставя или които ги има и на сайта на Финансово министерство. Плюс на вашия задаваш въпрос, отговарям. 11 милиарда близо фискален резерв. Плюс за тези последните две години платени, освен че свалихме дълга на 20%, до края на мандата ще бъде, уважаеми господине, 17%. Платихме 1,3 милиарда за руските реактори.
платихме 1,2 милиарда за американските централи. Милиона. И 3,7 милиарда за КТБ. Общо 6,7 милиарда. И пак имаме 11 милиарда благодарение на събраната повече пара от приходните агенции и борбата с контрабандата. Бри, колко е външният дълг? 20%. Ето ви цифрата, 20% която от какво? От брутния вътрешен продукт. Така се мери. Беше 26-27%, когато дойдохме в този третия мандат, да го наречеме, беше 27%. Сега е 20%. До края на мандата 17%. Защо? Това са цифрите, които ясно може да се проверят. Тоест, той пита 26 милиарда от 10 милиарда 26 милиарда, обаче вие говорите в проценти от брутния вътрешен продукт. Да, то така се мери. Добре. Само преди няколко месеца изплатихме, ако не ме лъже, върнахме 2 милиарда и 400 милиона от външния дълг. Това са цифрите. Ами, не теглихте ли заеми, за да покрият точно външния дълг? Не. Това е... Изплатихме, върнахме заеми за 2 милиарда и 400. Е, нали изтеглихте 16 милиарда? Аз си спомням, това излезе в това. Тук фърлям някакви милиарди. Ми излезе, изтеглихте 16 милиарда. Това се говореше от опозицията. Официалните данни. Когато дойдохме трети мандат, бяха 27-28% външния дълг към брутния вътрешен продукт. Сега са 20%. И те затова спряха да говорят. Вие сте гледали сайт на БСП, сигурно. Аз не се спирам, непрекъснато гледам сайта на БСП. Аз задавам въпроса, който е задал тук човека. Това са цифрите. Как се каже, сайта на БСП. Това са цифрите. Плюс платените борчове, Ивайло, които Иванов изброих преди малко. Сайта на БСП. Ай, не мога, не излизам от него. Добре, хубаво. Така, да знам повече въпроси. Албена Белянова пита, тази година трима министри поеха политическа отговорност за смъртта на 20 българи. След това един от тях, министър на транспорта Ивайло Московски, стана представител на България в Черноморската банка. Втория министър на регионалното развитие Николай Нанков стана заместник министър в същото министерство. И третият, МВР шефа Валентин Радев, стана депутат. Това ли е поемане на отговорност? Да. Взимането на оставките, това да не са министър, е понасяне на политическа отговорност. За Николай Нанков, че го върнах замминистър, мога да го обясна с една дума. В следващата година най-важното, което ние, едно от най-важните неща след образованието, това е въвеждане на тол системата. Тол системата ще донесе приходи в държавния бюджет, защото образно казано тя е колкото, който повече кара, повече плаща. Сиреч, колкото повече изразходва пътя, толкова повече плаща. Скърбиме, съжаляваме за загиналите, понесоха политическа отговорност. Нанков го върна като експерт, защото просто той занимаваше с този системата и трябва в рамките на още няколко месеца да довършат. Милиарди приходи ще дадат повече в държавата. Да, ама тя пита за отговорността. За това е отговорността. Е, да, ама от министър се връща заместник министър. Малко е... Само и обяснявам защо. От това да се върнеш за министър, също е политическа отговорност. Но обясних за него защо. Другите се върнаха депутати, защото такъв е закон. Ма това се сещам аз да питам как така министъра на енергетиката дава оставка, вие го съветвате, даже така разбрах, че да даде оставка по край цялата история с ЧЕС. След това тя отново е министър. Това е така някакси връщане. Защо? Тя като си е подала оставката, след това, както и Делян Добрев, между другото, Делян Добрев също си подаде оставката, пък след това остана пак. Как така си подават оставката и след това остават на същата длъжност? Срещнах много мощна съпротива на партията, а и на коалиционния партньор, защото това са действително доказани експерти. И нямаха вина. Е, специално за Делян Добрев, нали имаше нарушение на Конституцията, защото парламента е длъжен просто да я приеме, а той отказа да я приеме оставката. Е, имаш и конституционно питане по въпроса. И те казаха, че е нарушена Конституцията, доколкото си спомня. Нямам памет за това дали и какво са казали. Честно си казвам, партията се съпротиви изключително много и за защо? Ами нали той си е подал оставката и там имаше въобще съвсем друг казус? Не е друг казус. Морала. По-скоро казусът беше свързан с морала, нали?
Еми, то морала е. Действително, не случайно ги поисках, но вижте, не винаги един партиен лидер може да надделее, когато партията категорично застане зад тези хора и в случая не мога да, да кажа, че не съм положил достатъчно усилия. И вие не сте такъв партиен лидер със сигурност. Вие можете да наделеете над това. Не. Не? Защо? Защото е демокрация. Преди 5 години партията една била една, преди 10 друга, днеска е. Всичко се развива. Всичко се развива. Филип от Виена. Според доклада на Европейската комисия в България няма свобода на медиите, а Репортери без граница споменаха лично Пеевски като основен проблем. Защо, господин Борисов, вие от ГЕРБ подкрепихте медийния закон на Пеевски, в скоби човек критикуван от Европа, и от вашата партия, а от вашата партия не предложихте собствен законопроект, който да отговаря на европейските критерии? Този закон беше подкрепен от всички парламентарни групи. Към закона не вярвам някой да има претенции, защото той изсветлява собствеността на медиите. Не случайно помолих Катя Захарева да покани еврокомисар, който отговаря по тази тема, да се направи една широка кръгла маса от всички представители на медиите, различните съюзи, и най-веднъж завинаги да я изясниме тази тема. Защото ако медиите на Пеевски имат 5% дял, защото аз специално знам, че той има телеграф, монитор и един спортен вестник, Меридиан Матч или Меридиан Матч, мисля, че беше. Всички останали са на други собственици. И какво стана модерно в България? Всеки олигарх или всеки, ако щете, или политическа партия, защото има и партийни телевизии, си прави медия. И в един момент, ако бъде разследван за нещо, тази тема разследва заради медията, а не заради приватизация. Което не е верно. Други пък медии атакуват прокуратурата. А всичките заедно ни атакуват правителство. Този закон изсветлява медиите. Нищо лошо няма в него. Вие, от мен, от който иде човек, свързан с ГЕРБ, с правителството, човек си ръка на сърцето, по някакъв начин през тези години да ви е повлиял. Ма то сте правили кукли с мене, шаржове, ма то сте ме правили на маймуна в това студио. Някой веднъж да ви е казал една дума. Ако е, кажете го, заставам и да си отия. Какво ли не сте ни правили? Когато други бяха премиери, ви завираха в дупките. Това е отдавна. Много е. Въпросът е съвсем различен. Тогава нямаше Европейски съюз, нямаше доклад за Еврокомисията. Но в същото време в такъв добър доклад за Еврокомисията никога не е имало. 3 от 6 неща, които беше мониторингови механизъм, паднаха. И то особено по борбата с организираната престъпност. Добре, как го виждате вие, ама сега малко страни от въпроса, но пак по него. Наистина има страх, който е, откакто вие сте на власт, продължение вече на 8-9 години, медиите са много внимателни, наистина, и реализират една нищожна част от това, което трябва да правят като журналисти. Ма това не е верно. И доказателство за това е, че България на 111-то място по свобода на словото, а по време на царя беше на 35-то. Време на царя аз имах повече власт, отколкото сега като главен секретар. И вие го помните това време, много добре. Какво ние, на коя медия, аз само заради ехидна усмивка на депутат Антон Тодоров в Нова телевизия, вашия конкурент, го накарах да си подаде оставка. Заради ехидна усмивка. Значи това е случайно според вас. Това е да не, свободата на медиите обикновено и в много държави е свързана с управляващите. При нас е точно обратното. Автоцензурата на самите журналисти от самите техни собствени. От самите медии. Тоест,
Вие казвате... Аз имам медии, които всеки ден аз съм на карикатура. Всеки ден анализът е отвратителен за нас. Дори има такива, които пък и откровенни лъжи пишат. И нищо, продължават. Години наред. Няма лошо. Това е демокрация. Не е честно. Това, което някой прави със собствените си медии, след това да го преписват на нас. Тоест твърдите, че това е по-скоро автоцензура, не защото да. Вие по някакъв начин... По никакъв. Ето, вие сте факт. Вие кажете за себе си. Ето, колегите са ви тук от BTV. Нека да дойдат и да кажат. Не смеят при мене. Добре, Александър Роев. Усте съгласни с решенията на народа от референдума и защо тогава ГЕРБ внесе промени за ограничение на машинното гласуване и отлагане на електронното гласуване? Сутринта го слушах Мишо Константинов, още веднъж много добре го обясни. За машинното сме за, за електронното в цяла Европа се отказаха от него заради киберсигурността и заради това, че не може да се осигури сигурността. Защото от другата страна не се знае кой стои, когато си пуска гласа. Това е единственото, което, ако се нарича отстъпление, но то е отстъпление в цяла Европа. Е, не защото... е верно. В Естония, която беше преди нас и в Естония им пробиха картите. Ема в Естония... В Естония им пробиха картите за изборите. Проверете го и го вижте. И Канада, американски щати. Не. Говориме за Европа сега. Холандия имаше и сега отказа се. Има няколко кантона в Швейцария, мисля. Добре, как банките имат... В Германия, понеже преди малко, нали, да се реферираме към Германия. Конституционният съд го забрани електронното гласуване. Нали, говориме за Германия. Добре, има българския народ, пък го иска. Иска да има електронно гласуване. Иска и още на първите избори хакерите, защото сме царе в това отношение, като подредат и фалшифицират избора, тогава трябва да видим какво да правим. Риска от... Това е риска на пряката демокрация. Две години са казали искат. Ми, така не. Е електронно гласуване. Това ще промени изцяло, защото има 2 милиона и половина българи в чужбина, които нямат право да упражняват гласа си. Да речем в Америка, трябва да измине 11 000 км, за да отиде да гласува. А не 11 000, огромна, 2 000 км. Вие виждате, че две години след избора на президента Тръмп, основната тема в Съединените щати, понеже ми давате пример с тях, е каква? Намесата на Русия в изборите на щатите. Значи те могат да се намесат това в щатите да изберат президент. Това беше за Фейсбук, въобще не беше. Не ставаше въпрос. Ми през Фейсбук беше намесването, през Фейсбук. Напротив, не беше през електронното гласуване. Всеки ден разследванията, които се водят, и всеки ден коментарите в щатите са за намесата на Русия в изборния процес. И добре, ама това е през Фейсбук. Не става дума за електронно гласуване. Става дума за Фейсбук. И оттам говориме за избори. Дали е Фейсбук, дали е електронно. Кой ще гарантира, че там в щатите, при тези хакери, които за радост България успя да се справи с всички, най-успешната ни дейност беше в борбата с източването на кредитните карти по света. Номер едно бехме заедно с Колумбия, когато стана главен секретар. И ни извадиха от всички черни списъци сега. Просто имаме фантастични, със злоба го казвам, хакери такива. Киберсигурността не случайно е номер едно като коментар в момента в Европа. Как да защитиме системите? Как машините да защитиме? Ми, ние само преди... Точно си спомням, мисля, че бяха изборите в Германия и ни хакнаха системите на 5-6 министерства, включително и Министерски съвет. Решение, което трябва да се намери за това нещо, защото в крайна сметка има много... Милиарди българи, струва защитата на системата. Милиарди. Милиарди отделя Европа в момента да защити своята сигурност. Демокрацията не се мери в пари. Въпрос на отношение. Ние, понеже нали, и асфалт не се ядеше, и пари не се ядеше. Нали, много, много сме щедри на парите. Риска е този. Нека да се дебатира в парламента, нека се дебатира в обществото. Мартин Тодоров. Въпрос към Бойко Борисов. Към кой или друг. Чувствате ли се удовлетворен от избора си на последния главен прокурор Сотир Цацаров? Не смятам да отговарям на този въпрос. Защо? Защото го избира Висшия съдебен съвет. Абсолютно независима институция. Защо проекта Белене беше
подновен, след като многократно през годините казахте, че заради този проект България ще бъде ощетена с милиарди и след това и това би причинило да се вдигнат доходите по-бързо. И това е попречило, извинявайте, да се дигнат доходите по-бързо. Защото съда в Женева ясно определи България да плати милиарди 200 или 300 милиона, колкото беше решението на арбитражния съд в Париж, с лихви от около 300 хиляди на ден, без да може да се обжалва. Ай да платихме. Нали вие прекратихте договора и след това ни осъдиха? Ама как да не го прекратиме договора, когато договора беше така направен, че нито имаше ескалации, нито имаше теми. Да не се връщаме толкова назад. Съда накрая каза, тези два реактора, руската страна, трябва незабавно да ги достави на България, а България е длъжна да плати 1,2 милиарда или 300 милиона, че вече уморих се точната. Милиарди за американските бяха милиарди 300 за руските реактори, все са реактори и за мариците и за това, милиарди 200. И руснаците ги докараха Росатом и сега стоят два реактора на Дунава. И ето това е, отговарям на вашия питащ. България в момента, данъкоплатците на българския народ, с техните пари са си купили два реактора. Те стоят на брега на Дунава. Да ги хвърлим в реката. Никой не иска. Водехме преговори с Иран, само че Иран попадна сега под санкции. Камо ли пък да им продаваш ядрена технология. И сега имаме два реактора, 3+, чисто нови, завити с нейлон. Така ли да стоят? А общо сме дали държавата, данъкоплатците, около 3 милиарда. Или да ги използваме. Защото в случая, ако трябва да бъдем достатъчно пък отговорни към себе си, как използваме 5-и, 6-и реактор на Козлодуй, нали? Пак са руски. Добре, тогава въобще защо ги спряхте? Може ли ги спирате още преди това? И така влезнахме в... Как да ги... Що спряхте самия строеж на АЕЦ Белене? Защото трябваше да извадим 20 милиарда да строим. И сега кой ще ги извади? И сега единството, което сме подновили, е да търсим инвеститори, без да даваме държавна гаранция за изкупуване на ток, тъй като то е... Съда в Париж направи една голяма добрина. Реши всички спорове, които имахме и спорове, ако щете, в обществото. И каза, додайте си тези пари и се получете реактори. И ние с момента България като държава е собственост на два нови реактора 3+. И ние, според мен, всеки отговорен човек, трябва, ако имаш в килера два реактора, няма ли да се помъчиш по някакъв начин да ги вкараш в експлоатация или да ги продадеш, или да ги използваш за нещо, след като си дал толкова пари. Това искам да направя. Затова и във Финландия ходихме да говорим, и там, където има опит. Затова говорих с премиерите на Черна гора, с премиера на Македония, с премиера на Сърбия, да го направим балгански проект, да влезат с някакъв миноритарен дял. Всички от това беше при една седмица в София, което беше срещата по тази тема. Чакам да ми отговорят. За да сглобиме един балкански проект, защото пък електроенергия ще бъде необходима. Ето това искам да направя. Реакторите не са, те са произведени в Русия. Реакторите са българска собственост, наша на българския народ. С ЧЕС какво стана? ЧЕС е частна сделка, всички институции... Защото вие казахте, че спрете и тя идва при вас. Да, и тя се спря. И спря съм, а сега чувам, че се възобнови, защото всъщност... Аз не чувам да го нещо. ЧЕС не са намерили по-добър... И въобще за тях Гинка не е някакъв... И за мене няма. И за мене не. И за мене не. И тук пак се връщаме. При с които години се продаваха РП-тата. И що се продаваха? Вие казахте, че трябва да е спрете и държавата да участва. Аз си спомня, защото ви гледах в телевизията и изгледах. Да, но веднага следва въпроса. А защо в другите две да не участват? И тогава почваме да изкупуваме за стотици милиони нещо, което преди нас са продали. Защо? Къде е отговорността на тези, които са ги продали? И що са ги продали? И в крайна сметка аз не разбрах какво стана с тази ЧЕС. В крайна сметка... В момента ЧЕС си е ЧЕС и търси купувач. Да си продаде дяла. Друг или Гинка? Гинка ли ще бъде купувач? Аз не искам да се меса в частни сделки. Това, което българските институции трябваше да направят, мисля, че
без никаква моя намеса, категорично казвам, спряха тази сделка. КЗК я спря. Да. И добре, това са фактите. А какво се чува? Аз чувам много работа, ама. Аз чух вчера или ония ден, че имало драстичен спад на инвестиции. Точно обратното. С 800 милиона са по-големи от миналата година. Добре, Павел Банков пита въпрос. Може някой да попита и подобно нещо, защото аз горе да гледам само съм такива въпроси. Такива, да, е, такива са, да. Такива са, да. Защо не намалява ДДС-то на основните храни? Той затова президента е дойде, защото мога да го питате и него някой от тези въпроси. Негов избор да беше дошъл. Не да. Дошъл, защото как, така решил. Въпрос, може извинявам се, не го чух. Може ли да въпрос е, защо на Павел Банков, защо не намаляват ДДС-то на основните храни и лекарства, както е в Европа? Къде е в Европа така? Има, аз чета въпроса. Европейския съюз казва, може да бъде 20%, 9%, 0% данъчната ставка. Ние имаме от най-низките данъци. ДДС 20%, 10% плосък данък. Къде да го намаляваме? 5% данък дивиденд. И в същото време, вие надали такъв въпрос ще ми зададете, но ако ми остане... Еми ето, в някои държави клините лекарства с по-малко ДДС нарочно, за да могат... Да, но производителността в една Чехия, понеже днеска я гледах на среща с работодателите и синдикатите, е два пъти по-голяма от производителността в България. И аз също мога да задам въпроси и да чакам отговори. Ако в Шкода Мадара в Шумен беше продадена на Volkswagen и на Audi, сега там ще произвежда камионите. Ако в Ботевград не бяха разграбени заводите, бяха, знаете, автобусите Сетра, МАН, сега щяхме произвеждане автобуси, щяхме сме на нивото на Чехия или на Словакия. Ние сега се молиме да дойде инвеститор в България. Така че, същото време, 10 милиарда отиват за пенсионерите. С 500 милиарда повече в следващата година. С 150 милиона за хората с увреждания повече. С 10% ръст на всички доходи. В така, момент само. И аз да имам 5 секунди време за реклама и аз. Бре, реклама на министър-председател. Така че, огромни неща се направих. 500 милиона повече за общините, за да могат в образованието и здравеопазването да се справят. Поели сме ангажимент, твърдо го спазваме година по година за двойно увеличение на учителските заплати. Магистрала Хемус на всяка цена я правиме необратим проект, защото това е жизненно важно за Север. Имаше още по 500 милиона, които се раздадоха и преразпределиха в системите. Образование, здравеопазването 500 милиона повече. И всичко това е събрано. Всичко това е постигнато с много труд. И бой с олигарси, данъчни измамници и всички останали. Включително и с измамници с лекарства. Не можах да задам една голяма част от въпросите, но просто времето много бързо минава. Но искам да ви благодаря за това, че... Поканете ме пак. Поканете ме пак. Аз смея да твърда, че няма въпрос, който да е неудобен за мен. И много искам още да говоря. Защото... Да имам, BTV ме ограничават, трябва да... Не, само секунда да кажа. Защото в момента има крещяща нужда от разговор нормален на политиците. Ние в следващите години, и то една-две години, трябва да говорим какво правим с въглищните централи. Колко ще дотираме вредните емисии. Ние в крещяща нужда имаме от подкрепа. Газта дойде до нашата граница. Дали ще завие през Гърция или Италия, или ще дойде през България, Унгария и Австрия. Трябва мощна политическа подкрепа. Не дестабилизация. Влизането в еврозоната, което гарантира и банковия, и застрахователния сектор с чистотата, която европейските институции имат. Да довършим и другите три точки, които Европейската комисия иска в рамките на няколко месеца да падне мониторинговия механизъм. Имаме да решим много важни въпроси. Уважаеми зрители, ще се видим след малко.
кажа от мен и моите колеги, но наистина от мен и моите колеги, защото те са зад кадър, но целият ми екип работи заедно с мен днес, така че това беше всичко от мен и моите колеги. Ще се видим отново утре, когато, за да отговаря тук на вашите въпроси, ще бъде главният прокурор Сотир Цацаров. Довиждане!